Buonasera, signorina, buonasera. Така, и суши ли си косата? Да, искаш ли теб малко да те слушна? Не, не, благодаря ти. Фризирано. Мисля, че не ти харесва... Не, напротив, харесва ми, ама после ще дофризирам. Добре, добре, ще ме дофризираш с съвременни методи или... С старовремски. Днес ще си разказваме и ще си говорим за старите методи за разкрасяване и това как се е развила модната индустрия през годините от 20-те до днес. Много ми харесва, че така колегите са ни организирали един прекрасен розов кът днес, с хубавите ни момичета в студиото и много любопитни неща сме подготвили да разкажем на нашите зрителки. Гледай колко сме даже ретро. Виж, да, ретро сме, защото ти ще ни върнеш много назад във време. И много назад във женско суаре. Нали? Най-накрая да ги няма тези досадници. Никол, че ти някакво коктейлче подготви ли на си? Е, къде да го подготвя се? Добре, може да поръчаме на Светлето. Добре. Светле, може ли по една маргарита? Ай, след малко. Добре. Добре, аз започна да разказвам. Ама много ми е интересно и сега някои списаници нещо. И ми това сте дали. Само да ви кажа, хора, че аз намерих ужасно много неща в интернет, които наистина са много интересни и към днешна дата изглеждат супер избушени, наистина. Смисъл, много са забавни. И ще започна само с разкрасителните процедури за лице най-напред, защото нещата са много. Така че нека да започнем с маските за лице, които познаваме в днешен вид. Първите такива, които са били разпространени в търговската мрежа. Първата маска за лице, ето я виждаме в момента, е патентована през 1875 година от мадам Роули в Охайо и се е наричала туалетна маска или ръкавица за лице, която се е прикрепила към дамското лице с такива кожени каиши. И целта и съответно е била да запази тена на кожата на лицето, да я освежи. И хората се е носили така с препоръка около 30 минути, 3 пъти на ден. Знаеш, това ти по цял ден носиш маска. И това е всъщност най... Каиши, закопчаваш, разкопчаваш, разкопчаваш, да. Еми, нещо такова, обаче сега става по-страшно. Значи, криси става все по-страшно, като тръгнем напред. Защото след това вече през 20-те години навлизат на мода така наречените гумени маски. Ето ги. Значи това, момичета, ако към днешна дата мъжете се страхуват от жените си, като ги видят с маска, тук според мен нещо народ си е отишъл от инфаркт. Значи погледни за какво става въпрос. Отвътре са били, нали, намазани с разни помади, а следващата маска вече, която така навлиза в употреба, идва от Холивуд. Това е ледената маска. Това е ледарка, така, която поставяш и целта е холивудските знаменитости да се отърват от подпухналия вид на лицето си след парти, бурна нощ. И тя си е буквално една ледарка, с която са стояли, за да подобри... Ама това си използва и до сега аз и аз даже знам, че Пол Нюман си е пъхал цялата глава в кофа с лед. Така ли? Да. Крио разкрасяващи терапии много има, наистина, но точно тая не знам колко е удобно. Гледах на Гало едно клип, че показа масажи, точно какво да правиш, да не си подпухнал. И много добре ми се отразява. Искам да ти кажа, че сутрин губа по един час с твоите масажи, да знаеш. Много те обичам, а ти не направо си толкова с красиво. Добре, че има Гала, че вече с един крем сме. Виж как сме си решили нещата. Не, наистина. Но чакай да продължа нататък. След това съответно навлизат тези маски с плодове и на мен лично ми е най-забавна една маска. Айде вече в ново време да се появат цветовете. Да, ако може, но маска с дренаж, хора, е имало, която, знаете ли, тия съвременните уреди, в които ти стягат тялото и такова е имало и за лице. Но така, да продължим нататък след маските. През 40-те вече навлизат тези студия за красота, за масажи на лицето и тялото. И тогава се точно вече става хит да си слагаш на лицето различни плодове, зеленчуци. А това е тази с дренажа, която ви показах. Но сега минаваме към въпросните студия за красота. Значи жените тогава са изглеждали буквално като масичка за закуска. Нали? То сега до ден днешен хората използват ягоди, знаем какъв добър ефект имат, нали, за плодовите киселини. Точно така, но ето виж, то е било салати, бургери, едва ли не, абсолютно всичко, което се така се е завивало в марли и жените слагат върху лицата си в тези студия. Предполагам, след това са ги похапвали, нямам представа, но са така доста забавни методи. И другото, което на мен лично ми беше много смешно, сега ще видите, продължават кадрите, са едни яйчени терапии. С две яйчеца така се чукват върху гръбчето на жената или върху нейното лице. Директно се чукват и се размазват с една четка, така се втрива масажче и после жената си ето гледай сега, цак, чук на двете яйчеца и действа жената в студиото. Плас.
любима и на тебе ще ти направя. Лунета и яйцата също са много полезни в разкрасяващи разни маски и терапии. Обаче това с директно за едно омлет в тигана, да, много ми хареса. Тя е тигана. Да. А ти мълчиш, предполагам, че виж как седи и изучава тя старите ми. Ами аз искам да видиш, че жената, която правеше масажа, изглеждаше като възпитателка строга. Така, да, така и ги чупеше. Мълчиш там, не, ами. Има го вярно, да. Абсолютно. Но, идва коктейл. Светле, защо не дойдеш и ти при нас? Много ти благодаря. Обаче видях, че някакво клепче печеш. Ето, да. Ще ми запазиш ли? Да, да. Много благодаря. Боже, боже, боже. Ние говорим за разкрасяване, тя си мисли за клепчето. Тя няма проблеми с това, но да, така. Нека да продължим с една много забавна процедура. Тоест, доста опасна всъщност. Жените са мазали в тези студия лицата си и с киселина, която впоследствие се оказва изключително опасна. Правили са се тези гумени маски върху очите с покритие, за да не се изгорят все пак около очния контур. Знаем колко ни е важен. И съответно след това жената така от студиото намазва с една хубава четка киселината, тя се втвърдява и се маха от... Киселината се втвърдява. Това е много странно, то до ден днешен има, знаеш, пилингите с киселина, гликолова, оцетна киселина, които са много полезни за кожата. Еми да. Ама това е нещо друго. Ето това е изпарител също. За лице. Виж изпарителя колко е забавно. Тук да ти се хидратира кожата или изпарява ти вода нещо. Напоително хидратиране, да. И също така са ги пръскали с... едно като парфюмче след това, да. Но хора така. До тук сме с, бих казала така, приемливите методи за разкрасяване. Сега става страшно. Наистина през 30-те са били просто времето, в което според мен е изключително плодородни мозъци, така гениални, са измислили машини, които са буквално като уред за мъчение. Сега ще видите уреда, който се ражда в главата на италианския доктор Матарасо, който стига до извода, че може да премахва лунички от лице, с сух лед. И всъщност, сега колегите ще... Ето, това е снимката. Спрете, колеги, само за да се види добре. Той представлява... Това е като от инквизицията. Точно така. От Аушвиц взели тази машина, помниш ли? От Аушвиц взели... Аз я помня. Тя помни, Нико. Ама не, наистина Аушвиц, защото ти каза 30-те години, точно фашизма. Тя е около 40-те. Страшно е и има тази треба, нали, за да не се вдишва въглероден диоксид и човека с сух хлета изгаря луничките и те се махат, разбираш ли, падат от лицето. Аз никога не съм разбирала, защо хората имат проблем с луничките. Според мен са много чаровни. Аз имам с петна проблем, така че мисля да се подложа. Ето сега ще видиш за петната. Ще се правят и тези терапии, да, наистина. Да, има ги с горене. Но тук вижте, ето това е за петна, Николче. С вакуум е работело това нещо. Включени са стъклениците към електрическата мрежа. И така то се вакуумира нещо прави. Не знам, но петното ви засили там кръвообращението, защото кръвта разнася много аргументации. Ето виж експерта как знае, но сега ще ви взривя с следващото изобретение, хора. Това е машина за тръпчинки. През 30-те години отново голям хит става Изабела Гилбърт, изобретателката, която прави тази шина, и жените се носили по 30 минути на ден, отстрани с две копченца, които така притискат личицето и ти си с тръпчинка. Нали знаеш, голям, че това е дефект? Тръпчинките всъщност са скъсно мускулен, мускулен дефект. Да, обаче са много симпатични. И са наследствени, да, между другото, наистина понякога. Наистина са симпатични. Което е странно. И може би може да се случи така, защото сигурно, като натискаш този мускул, нещо не знам. Не знам дали съществуват и до днес, но следващия уред, носоразкрасителя, оформителя за нос, съществува и до днес, се оказа, момичета. Това е било една пластина метална, отново с кожени каишки се прикрепя към лицето и сред мъжете е била голям хит. И така тя повдига носа, стеснява го, а се оказа, че в Азия до ден днешен това си е много голям хит. Доста и жените си го използват. Доста по-съвременно изглеждат, но има, да. Виж, има точно такива като за плувкините. На носници. Да. Според мен не работи. Синхрон, да, такава щипка, която в, наистина в Азия ползват много, да, там, нали, малките нослета. Пък еми такива... по-добре, отколкото хората да тичат към Турция за пластични операции. Аз лично предпочитам това, но да, както иде. Нека да преминем нататък, защото тук идваме на темата за косата, която на Никол и е любима, тя с нейните букли. Аз съм такава консерва, че... Ема нищо, ма пъти вървят, това ти е на тебе запазената марката. Въпросът беше да ви разкажа за първите сешоари, момичета, защото изглеждат удивително. Първият сешоар всъщност е патентован и измислен във Франция в края на 19 век. И така постепенно след това той, разбира се, навлиза в фризьорските салони. Това е през 20 век един от първите
които работят с помощта на вряща вода и така се е загрявал. Следващия, сега ще видите, прилича буквално на шлем за пътуване до Луната. Това е вече по-новото изобретение, което с два метални диска изсушава косата. И следващата снимка е по-новия съвременен вариант, за който са били необходими 20 минути за изсушаване на косата. Да, виж, с тръби. Изобщо много такива интересни моменти и машини има. Ето, гледай. Това е пък нещо. Каска за студено кадрене. Това е. Може би да. Да, и ролките за коса накрая ще ви покажа. Аз, между другото, продуцентите много искаха да дойда с ролки за коса, защото знаят, че съм напълно изплискала легена, но този път си спестих. Аз съм се появявала и съм водила преди много години с ролки за коса. Еми, няма да мина по твоите стъпки. Само искам да видиш ролките за коса през 20-те години. Моля, пуснете ги, колеги, които са отново свързани с електрическата мрежа. Моля ви, вижте как са изглеждали. Как са опънати, са завъртяни, са кичурите и просто тази жена милата горкои. И освен това, само да видиш предвестника на пресата за коса. Това е едно уредче механично, така, с което се върти. И през 70-те години вече излиза на мода тиксото за коса за домашна употреба. И жените, аз между другото не знаех тиксо, за това. Тиксо, и аз не знам. Да, ето сега ще го видиш, като си навиеш косата и прилепяш кичурите с тиксо за коса към главата и си готова. Общо, взето всичко е било с риск за живота. Абсолютно. На живот и смърт буква. Точно. Да. Луничка, чистиш и... Пак на живот и смърт. Да, и пак на живот и смърт, да. Доста симпатични неща ни показа Асенцо. Радвам се, че живеем в това време. Нищо, че суетата никога няма си отиде, виждаме от кога е, да. С опасност, не вика никакъв риск за живота. Точно. Но добре, че живеем в 21 век, когато не е толкова страшно чак да се разбира. Имаме време. Дали не е толкова страшно, това е друга тема, но да. Виждаме една реклама, специална гостинка, млъкни стоя, спри този сежуар, за да кажа Анди, Мора Горчев при нас. Чакам те. След това Сашо ще дойде с актуални новини от света на спорта. На Сашо открадна гребен. Това бил неговия гребен и си го търси от сега. Той Сашо имаше ли коса? Не, ама нищо. Дайте да видим една реклама. Продължаваме. And all the lights that light the way.